Хора, вършвам с извинение, че този клип, който снимах допреди малко на CS16 зомби, Space зомби, мапове и зомби проч, беше прекъснат, защото мога да снимам бандикама ми 10 минути, защото ми е фри бандикама, не бих си взел така да си го купа да хвърля преди да взема бандикам, който ще ми бъгне на втория ден. Значи снимам с по-големия буклук на Bandicam, който е Bandicam Free. 10 минути мога да снимам минимум. И за това сега искам да се извиня за това видео, така че виждате, аз в момента го обработвам. И се надявам клипа да ви е харесва и да събера поне един абонат от този клип, защото малко не ми харесва как съм. Загледайте, едва имам 2 абоната. Ето виждате, сега публикувам клипа. И вече има такова видео в YouTube. CS16 епизод 1, мапове сезон 3 и казвам. И опа, тук съм сгрешил името. Маничко. Така че след малко ще го едитна и това е за този